първото за годината издание на Прес Просото започва с злостна клюка от страниците на вестни всеки ден. Боби Ваклинов, страшен побойник. Гнусна лъжа. Всъщност нашия Боби е една истинска божа кравичка. И сега, скъпи приятели, ще ви го докажем. Скъпи приятели, сега ще проверим дали твърденията на вестника относно моя колега Боби Ваклинов са истина или лъжа. Аз почти съм сигурен, че това е лъжа. Не е сигурен. Черния дроб. Давай, здраво! Давай пак! Кой? Бегай от тук! То влизаш! Колега, баба ми е прочела във вестника, че си бил страшен побойник, вярно ли? Баба ти, на баба ти фарчило той, бе! Визо! Ма така пише във вестника, баба ти. Баба, искаш ли да ти пи? Да, пише във вестник. Пише във вестник. Ако ти бива един злотен скунк, ще виж ти какво пише във вестник. Не знам какво е стало на Боби, но явно нещо се е изнервило. По принцип не е такъв. Извинявай, да не би Бисеров отново да ти се е измъкнал. Бе ти кое да разбра? Изчезва от тук! Колеги, по-добре продължавайте нататък, аз тук ще се оправя с него. Стискаме ти палци, Влади, да но се оправиш тази божа кравичка. А ние продължаваме с вестник България днес с едно друго млекодайно създание. А именно, щерката на кичка с цици като канари. Ух, мамо! Мане, като гледам как тези канари са надвиснали над горкия пухъл, а е махнал с криле, аз се го премазих. Наследницата на естрадната легенда занимава и вестник всеки ден. Дъщерята на кичка попичка. Интересно, Зоек, какво ли заглавие щяха да измислят от вестника, ако кичка се казваше кутка? Тях не ги мисли, Рачков. Такова нещо не може да ги спре. А доскоро 21-годишната Кристи дефилираше по питон. Еми, явно питона е избягал. Може би защото е контактувал с майка и... Млъкни, бе, не говори само ти, бе, аз мога да кръща, бе. Продължаваме с още едно животинско заглавие от същия вестник. Кон и патка разгледаха мол. Действието се развива в Благоевград. Ком ме, ком? Честно казано, Зоек, да срещнеш патка в мол не е никаква новина. Виж, присъствието на кон не изненадва много. Завършваме се на малка обява на страниците на вестник България днес. Търси се Жоро жабата. Ако някой го е видял, да се обади на Весо Щъркило. За вас блатото народната преса газиха Димитър Рачков Трастиката и Васил Василев Папура. Да му едете! Охотно! Какво имаме, Рачков? Кой се замисли? Предсиявам се, Зоек, за онва бухалче. Да не вземат да го затрупат канарите. Ще взема остане нещо горкото. То малко невръсто бухалче. Ти видя ли си канари? Тя само някакъв канара да му паднеш, ще му откъсне нещо. Не се причиняваме, Рачков. Под такива канари се оцеляваме. Е, гледай, мене. Ти от собствен опит ли окажеш? Да, бе, гледай, мене. Ма ти не си бухалче, ти си чухалче. Е, бе, чухалче, ма. Ти си едно малко чухалче. Ама съм оцелял. Ми къде ходиш, че е големи канари, бе, Зоек? Да, ми обичам, бе. Нямаш ли това? Аз съм планинар. Ти си планинар. Много по-трудно. Много по-трудно на бухалчето. Абе, Зоек. Защо не спреш да изкачваш тия планини, вече си на възраст? Спрял се. Или ако ще ги изкачваш, купи си лифт. Спри се вече. Спри се. Лифт. Къпинковия лифт има проблеми. Страх ме. Вземиш да паднеш пък от къпинковия лифт. Прия се качиш така на рад на горето.